През далечната 1868 година никой не подозира, че в бъдеще Пловдив ще се превърне в столица на френската култура на Балканите. Никой не предполага, че, например, книгите на френски език в Пловдивската народна библиотека ще са почти равни по брой на българските. Никой не очаква, че ще се появи такъв рядък шанс за града, който ще направи възможно осъществяването на една красива приказка под тепетата. И тази красива приказка започва с думите на Викторен Галабер. Този французин минава през Пловдив и през 1868 година пише: най-страшни обвинения се отправят срещу българите. Не вярвам друг народ да е бил повече наклеветен. Не знам досега, помислял ли е някой да ги защити. Твърдя на висок глас, че българите са един честен народ, с рядко усърдие към труда и чудна ревност към просветата. Именно по идея на Викторен Галабер, през 1884 година в Пловдив е създаден френския мъжки колеж Свети Августин. Началото е поставено от братята Александър и Жак Шилие. Именно те купуват стар бейски чифли край река Марица. Учениците се настаняват в паянтовите му сгради. Стопанският двор се превръща в красив парк. На броени метри от махленската джамия е издигната църквата на колежа. Преподавателите са монаси от католическия орден на успенците. Завършили са най-реномираните европейски университети. Някои от тях имат по 2 висши образования. В Пловдив пристигат Херман Гислер, дългогодишен поддиректор на колежа, бил любимеца на учениците, Борис Таверние, прекрасен историк и изследовател, Ели Бикмар, директор на колежа в продължение на 16 години. Жерве Кюнар, наследил от него ръководния пост, ще го задържи до 1920 година. Още Нестол Берже, чудесен геолог, Рюне Пари, много добър физик. В една от сградите бил открит и малък музей. Той е създаден от Борис Таверние, който в продължение на 30 години се грижил за този музей. Благодарение на неговите усилия, той се превърнал в най-добрия педагогически музей в Европа. Но това е едно бъдеще. Иначе нареждането на колежа вървяло бавно, но въпреки това той привлякал много ученици и през 1904 година се наложило да се вдига нова сграда, този път модерна. Проектант е архитект Мариано Пернегони. През 1908 година сградата била завършена изцяло. Колежът вече е най-модерно оборудваното учебно заведение в България с кабинети по химия, по физика. Дори във френските университети няма такива уреди, каквито се използват в Пловдив. Създадена е фотолаборатория, рисувална зала. Въобще всичко е от най-висока класа. Френските преподаватели, освен престижно образование, притежават и широк кръгозор. Имат дух, плам. А работят с вдъхновение. Много от тях възприемат работата в колежа като мисия на живота си. Научават перфектно български. Извън учебните зали говорят на френски само с сънародниците си. Някои дори приемат български имена. Те опознават България. Нерядко по-добре и повече от мнозина българи. Те обикват нашата страна. За тях тя става втора родина. Има и много българи. Стойо Шишков, един просто роден историк и изследовател, който няма висше образование, но си го наричат професор французите, защото той наистина притежава тези познания и тази широка култура. Тодор Панчев, който издава речника на Найден Геров, негов роднина. Бобчев, който е прекрасен математик. Много нови неща се случват за първи път в България именно в този колеж. Забележете, през 1908 година в Пловдив се преподава бокс. Никъде другаде в България не може да се види подобно нещо. Не може да се види и такава странна гледка. Треньорът по футбол е в Расо, а футболистите по спортни екипи. Впрочем, френският колеж има голяма заслуга при създаването и на първото спортно дружество в Пловдив – футболния клуб Ботев. Същата година, 1912, се играе и първият международен матч. Изглежда невероятно, но в този френски колеж католиците са били малцинство. Има страшно много православни, има арменци, има мюсюлмани, дори по едно време учи един будист. И отношението към всички е еднакво. И още нещо. Тези френски монаси,
Те обучават българите да бъдат родолюбци. Самите те непрекъснато изследват българската история, правят обиколки из страната, забележителности, заснимат ги. И още нещо. Те издават много статии, в които възхваляват българската страна и българския народ. По време на Балканските войни 1912-1913 година колежът е превърнат в болница. Французи лекуват ранените български войници. След междусъюзническата война колежът Свети Августин приютява бежанците. Те са първите, които готвят една коалиция в защита на България. Успяват да привлекат много видни европейски общественици и държавници, дори хора от средите на Ватикана. И допринасят много за България. Например, след Първата световна война е имало една английска идея Пловдив и Бургас да бъдат отстъпени на Гърция. Благодарение пак на връзките на преподавателите от Френския колеж в Пловдив, този план пропада. Изобщо всяка неправда става повод ревностно да защитават родината ни не само в европейския печат. По време на преговорите за Ньойския договор през 1912 година, директора на колежа по това време, Жерве Кенар и Херман Гислер, отиват във Франция. Пак те успяват да намалят 6 пъти репарациите на България. И докато българските политици водят битка за кокала, чужденците, дошли от някъде си, се борят да спасяват България и то всеотдайно, без да получат нищо в замяна на това. Трябва да знаете, че възникват и се развиват още 2 мъжки колежа. Свети Василий Велики в Одрин и Архангел Михаил във Варна. Създадени са като филиали на Пловдивския френски колеж. Именно той, като огнище на просвета и духовност, получава официалното признание на френското и на българското правителство. Притокът на кандидати за ученици не намалява. Напротив, и новата голяма, хубава, модерна сграда отново отеснява. Затова през април 1914 година архитект Мариано Пернегони полага основния камък на новата сграда. Тъкмо започва строителството, избухва войната и е завършена след войната. Нанасят се там вече учениците, отгоре на тавана се устройва модерен музей, а пък старата сграда се дава на днешната семинария. Всичко върви много добре, колежа непрекъснато събира още и още ученици, разраства се, строят се пристройки, но през 1928 година земетресението сериозно уврежда сградата. Музеят е съсипан. Борис Таверния, създателят му, до такава степен бил покрусен, че след 2 месеца умира. През годините на своето съществуване колежът се прочува не само с този музей, не само с отборите си по футбол и баскетбол, но и със своите оркестри, театрални състави или пък с празника на философията. Тази богата и плодотворна дейност е прекъсната през 1948 година, когато колежът е затворен. Напускат преподавателите. Последен се разделя с Пловдив Херман Гислер, който живее под тепетата близо 60 години. От прозореца на влака той се обръща към хората, които го изпращат, с възгласа «Да живее България». После се разридава. Годината е 1952. Започва разрушението. Първо е унищожен богатият музей на колежа. Няма инвентарна книга. Част от нещата са в етнографския музей, малка част. Други има в природонаучния музей, те е гръбнака на колекцията. Има някои, вероятно, и в музея за нова история. Но няма инвентарни книги, не мога да разбера какво е станало. Имало е невероятна нумизматична колекция. Какво е станало с нея, не знам. Много ценна сбирка от старинни оръжия е имало и за нея не знам какво става. Никой не може да каже. За останалото напомнят оцелелите документи и архивни фотографии. Нашият разказ също. За красивата приказка, случила се под тепетата.